това беше. До тук. Лекичко, лекичко. Вади либрата. Чакай да го снимам. Стига, стига, стига. Стига, спри. Чакай как ще я вадим. Стой така. Нафтата разтече. И се не сигурно по-много резервара. Малко е баян. Дай лекичко назад и да се пробвам аз. Леко! Определено не е добре. Главата ми го слушате. Не. Скоро не е бил на чуждо. И си го изкарва на джипа. На джипа. Бачи, ако не са беше лизнал и... Айде, айде да ти покажа как се изкачва. Айде, махи са. Освобождай терена. Дай се от тука. Не, от тука нема, от те тука нема. Да, С по-малко газ! Ключо му каже, бе! Ти си широк, ще излезнеш. Изпри! Обратен дай!